Приятели, на гости ви е днес театъра. Със смях за малки и големи ще свършат всичките проблеми. Ще ви разсмеят днес актьорите, ще ви очудят и декорите. Надявам се да ви хареса днес веселата ни пиеса. С много обич, стил, мерак, женско царство ще играем пак. Надявам се днес постановката да ви хареса. Искам да отбележа присъствието на Валери Вълчев, който е основоположник на театрална група ХИТ. И му благодаря, че сте днес. И искам да ви помоля да изключите телефоните си. Благодаря. А Валери е четвърти курс? В надпис, да. Ето кой да се при. Браво. Каква беше тази кългава аз? Онази вечето жена ми, се недоволна, се ругае, заръча ми 100 неща. А тя на фитнес очите ме, докато ние бяхме на вас, една метула не удръше на къщата. А сега, чак до това ме кара, едно нещо да не свърша, може ли? Бой, бе! Тя моята била проклета, ама твоята... Страшно е. Цял съм посинял от бой. Час по час ме бие. Пък роката е тънка, бе, тънка, не като панталона. С тия ръки цяло тегло. Така е. Като Господ ни взе силата и я даде на жените, вече мира нямаме, бе, Боже ми. Не е виновен Господ, виновен е Космическия съюз, равенство, феминизъм, глупости. Бе. Когато е виновен, ама жените, той чисто ли е? Вие не кажете. Когато вас се дава На жените те всеки ден, опъват ни ушите. на той тегло ще дойде, Все пак краят видовне ще дойде, и не го знаем. но до такова Оле, горко ли е? от мака и сълзи. Пак ще зарадим. Някой идва. Ума се мака. Тате, отивам за бира, че ако няма, мама много ще ме бие. Отивай, силко. Отивай. Ей, Божиле, добро момче имаш, да ти е живо и здраво, бе. Добро, ама, гледай го. Отива на пазар. Да седим тук пред къщата, сега съм измъл. Може полет на костите. Ти?